Здравейте, уважаеми зрители! Днес в темите ще ви представя книгата «Крахът на една илюзия. Истината за ДПС». Тя проследява епизоди, ключови моменти в историята на ДПС на фона на историческата канава на българския преход. Тази книга е за трънливия път на надеждата, за изгрева и залеза на една илюзия, представена като красива истина, за коварството и лъжата, за пайжената от интриги, променила съдбата на мнозина. Това не са мои думи, това са думи на автора на тази книга в предговора към нея. Това е моят гост днес. Господин Осман Октай, един от създателите на ДПС, дълги години заместник-председател на партията и ръководител на нейния предизборен щаб. Здравейте и честита нова година. Честито и на вас и на вашите зрители. Благодаря за поканата. Както казвате, вие отдавна бяхте организирали да напишете такава книга, бяхте даже обещали да дойдете тук да представите студиото на темите и спазихте вашето обещание. Ето е, уважаеми зрители, така изглежда тази книга. Винаги да започнем от самото начало, че движението, неговото създаване е било свързано с комунистическите тайни служби. Вярно ли е това? Значи аз, читателите ще се запознаят с документални събития, още от създаването на Движението за права и свободи, събития от Кръглата маса, събития преди Великото народно събрание, след Великото народно събрание. Тук съм се старал. Твърде дълги години аз бях в така наречената кухня на историческите събития до 2001 година. И бях в контакт с всички политически лидери на тогавашното време, не, от името на Движението за права и свободи. За първи път преплитам исторически събития, в които е участвало ДПС, участвало СДС и личностите и тяхното поведение. Събития около Луканов и така нататък. Бях много мислих аз и се почувствах длъжник, така както почти нищо не знаем за 45 години комунизъм, какво се е случило. След 26 години, след 89-та година, 27 вече. 27, да. Така и много млади хора, особено тези, които 2 милиона напуснаха страната, нищо не знаят за прехода. Всеки прочита прехода от участниците и си приписва заслуги. Опитах се не да давам оценки на когото и да е било. Дори съм публикувал първи автентичен документ, върху който в книгата ще видят читателите, писмо подписано от министър-председателя Филип Димитров до Младен Мутавчийски, Тератон шеф на оръжейна фирма, за скандала Македонгейт, който Бриго Аспарухов поде като скандал, което доведе до свалянето на правителството на Филип Димитров. Това за първи път ли се помества? За първи път се помества този документ в тази книга. Тя до сега беше поверителна, секретна, имаше давност 25 години и нямаше как да публикувам този документ. И не случайно заради тези исторически събития и доколко аз съм длъжен да разкажа тези исторически събития като документалистика. Нещо повече, тези събития от БНТ, една журналистка, като частен проект, една седмица заснесе с мен документален филм, разказ за тези събития, нещо, което още не е публикувано. Известни събития като документалистика от тази книга, аз в различни медии съм разказвал отчасти, но така събрани, едно след друго събитията доказват как, примерно, е подготвен погрома срещу Филип Димитров и първото демократично правителство на СДС. И как? Това беше в края на 92-а година. Да. И как? 91-а година Движението за права и свободи, Централният съвет, който ръководех аз тогава, заседанието Доган отсъстваше, прие решение като условие за сключване на коалиционно споразумение с СДС и съставяне на първо демократично правителство, най-важното условие беше искане на забрана на комунистическата партия. И вижте, читателите ще разберат, тази забрана и до днеска не е отменена. Искане, решението на Централния съвет тогава. Не само, че това не влезе в сила, а само една година след това решение на Централния съвет, Доган и група, да не цитирам тук много неща,
участници от СДС пространство, от президентство и много други хора, съставиха кабинета Беров, кабинет, известен кабинет на мултигруп и групировките всъщност. И ден след освобождаването на Луканов от ареста. Значи, Луканов излиза от ареста на 30-ти и същия ден се гласува правителството на Беров. Нека читателите, които се интересуват от тези събития, сами да си правят изводите, а не аз да давам оценки. Когато са подредени историческите факти, те са кратки. На този ден, на тая седмица, какво се е случило? Добре, вие винаги сте казвали, че сте били за диалог, имам предвид конкретно вие, не ДПС тогава, за единодействие с Съюза на демократичните сили. Защо се стигна до този разрив и чак след падането на правителството на Жан Виденов, чак тогава да се създаде Обединените демократични сили? Значи, тук хората ще проследат събитията, които след Беров докараха Жан Виденов на власт. И когато Жан Виденов дойде на власт, ДПС сам за тези позиции, че искаме забрана, те сезираха Конституционния съд за забрана пък на ДПС и ред други събития, съм ги разказал в тази книга. Аз на втория конгрес на ДПС, 93-та година, още по времето на Беров, по предложение на основателите, поддържано от мен, ние предложихме ДПС като политическа партия да се разпусне. Като етно-религиозна партия. Защото това ще доведе до контрапродукти, национализъм, под лозунгите за патриотизъм, виждаме ги днеска, и това ще доведе до изолация и капсулиране на самото мюсюлманско-турско малцинство. И тогава конгреса реши да се закрие Движението за права и свободи на втория конгрес, казвам. 93-та година. И сливайки се с дясноцентристски политически партии, да остане като обществена организация, а не като партия. И това решение на конгреса веднага ми даде на мен правото. Тук съм публикувал първото ми писмо до новоизбрания председател на СДС след загубата на изборите 94-та година от Филип Димитров до Иван Костов, подписан от мен това писмо, за стартиране на преговори за съставяне на Обединените демократични сили за подготовка на местни избори, президентски избори. И така всъщност стартирахме аз, Петър Стоянов, Веско Младенов, живи здрави са, и Петко Илиев от БЗНС, заместник председателите на партиите, и стартирахме и доведахме до край, успешен край, и един хубав ден, 95-та година срещу местните избори, лидерите на четирите формации в зала Запад подписаха първия протокол за Обединените демократични сили. Мен винаги ме е интересувало как българските турци приемат сближаването на позициите между БСП, тази наследница на партията, която ви преименува, проведе този ужасен възродителен процес. Как възприемат те сближаването между ДПС и БСП? Значи, хората нямат избор. Винаги съм го казвал и в медиите. Значи, те живеят в една тотална заблуда. На 26 декември преди нова година, по около коледните празници... Това е 89-та година. Сега коледните празници, да. В Кирково ДПС отиде с всички партийни знамена там за пореден път да чества убит Тюркян Чешме, паметника там, убитите първи жертви при преименуването, да, в България. На същия митинг беше и Лютю Местан с турския посланник и други. Аз постоянно съм задал следния въпрос и по мое време не се правише така. Винаги съм казвал, че тези жертви не са умрели за ДПС и партия, защото не е имало така. Да. Ще са починали 84-та година са жертвите. Тогава няма ДПС, няма знамена. И по примера на БКП, ние като партизански паметници започнаха те да правят партийни събрания. По мое време ходеше се на... Поднашеше се един венец с местни инициативни комитети и правихме всичко възможно да присъстват и представители на други политически партии и държавни институции. Това беше идеята. Те са умрели. Тези хора са жертви за свободата, за правата в България. Не за ДПС, не за партийните знамена. Същото говори сега Лютви Местан. Всъщност, на въпроса ви, тези, пред които отиват да почитат сега,
те ще се обръщат в гроба днес. Затова защото чрез модела Доган, чрез ДПС, те прикриха виновниците за тези жертви. Те през цялото време и сега вменяват виновност на българската част от населението. А изкриха истинските виновници. Нещо повече. Аз преди малко споменах и разказвам в тази книга. Имахме решение за забрана на БКП. Доган отива да пие кафе през това време с Тодор Живков в резиденция, в вилата. В вилата, да. Той беше Живков, Томашин арест, ако описвам това събитие. И в последствие, една година, при условие, че стои това решение, той прави коалиционно споразумение правителство Беров с 83 депутати, подкрепен от БСП, и 23 предатели от СДС, крилото на Желев и крилото на Тренчев всъщност. Те бяха депутати от подкрепа, описвам поименно тези събития. И хората ще преценят кой каква роля, каква е била ролята на Доган, каква е била ролята на доктор Желев още от кръглата маса. Защо Великото народно събрание е свикано толкова прибързано, дали партийните структури на СДС са били подготвени за избори още след 2 месеца. Дали са били подготвени за Велико народно събрание? Дали са били толкова сигурни, че ще спечелят? И третия ми въпрос, който разговарях с доктор Желев, Бог да упрости, тогава, в присъствието на в централата на СДС, като наивник задавах въпроса: защо са оставили в преговорите на кръглата маса БКП с всички държавни полицейски служби да ръководи изборите? И всичко това хората ще разберат защо днеска големия проблем е тази конституция, съдебната власт и така нататък. И нека хората, прочитайки тази книга, аз съм штрихирал исторически събития само документално. Да, има, между другото, аз, уважаеми зрители, мога да свидетелствам, вътре всичко това, което говори господин Октай, е документирано с фотокопия на тези документи. Там е и писмото на Филип Димитров, всъщност. Ето, писмото са... ми до да, ето, тук по-напред е страницата. Да. Ето това е писмото на Филип Димитров до Младен Мутавчийски. Да. Мога да видят вашите зрители за първи път този документ, ще го видят от вашето студио. И тук разказвам как съм стигнал до тези документи и как са ми взривили апартамента, почивна станция на Министерски съвет. Тези неща съм ги говорил в медиите на времето. Така е. И всъщност, какво искам да кажа? Хората сами да направят преценка за ролята на всеки един от нас в този преход, от така наречените герои на прехода, защото всеки си приписва някакви заслуги. Там съм описал преврата срещу Жан Виденов, убийство на Луканов, погрома срещу Народно събрание на 10 януари 1997 година. За тези 27 години. Връщането на мандата, първите дни от президентството на Петър Стоянов, президента, и ред други събития исторически, на които аз съм присъствал. Добре, сега, за да не оставим пък съвсем без нищо читателите да открият сами за себе си. Вече е в книжарниците, да. Книгата, така че... Един въпрос, може би и два ще ми кажат колегите колко ни остава до края на предаването, все пак да погледнем и в бъдещето, защото в момента се намираме в една ситуация, която може да се направи аналогия с годините, за които вие говорите. Какво очаквате вие от тези предсрочни парламентарни избори и как виждате да се развие политическата картина след тях? Винаги съм казвал, че зад кулисието от 90-те години е съотносимо и за днешно време. И затова много хора, когато посочвам предстоящи събития и ме определят как така бил съм познал. Още май месец казах, че есента около президентските избори подготвят погром на Бойко Борисов и неговото управление. Случи се. Сега в момента, ако вашите зрители, читателите и гражданите наблюдават добре, отново се подготвят за връщането на БСП и ДПС на власт през ново избрания президент генерал Радев и неговата емоция. Но при всички случаи, ето, дори прокуратурата се включи в предизборната кампания, вече повдигайки на министрите от първия кабинет на Бойко Борисов обвинение. Дай Боже, до стартирането на предизборната кампания да не се повторят събития като Костинброд 2.
да не се стигне до там да повдигнат и обвинение на Бойко Борисов. Защото тези събития биха довели до изключителни, грозни граждански бунтове в страната. Така че тези хора никога не са подбирали средства, затова казвам са съотносими. Но при всички случаи, аз с днешен прочит, 100% мога да кажа, че 4 формации ще влязат в парламента, ГЕРБ ще бъде победител и заедно с Патриотичния фронт ще имат мнозинство за управление. БСП и ДПС ще имат не повече от 100-105 мандата. А ако евентуално влезе пети играч, той ще бъде формацията на Марешки, аз се съмнявам. Защото едно е да гласуваш емоционално за кандидат президент, наказателен вод, съвсем друго е да гласуваш за парламентарни избори. Вие споменахте, аз 11 години ръководих през изборния щаб на ДПС, зная как емоционално се подготвят избори. Емоцията е водещо в тези случаи. И затова смятам, че в следващия парламент ще има 4 формации. Дай Боже, този път да позная. Не, че съм фен на така псевдопатриотите, но при всички случаи... А остатъците от СДС реформаторския блок? Те нямат никакъв шанс. Не случайно преди един месец изтече информация, че Лукарски е водил разговори с Карадайъ в парламента. Особено след приключването на делото около Христо Бисеров. В ДПС пространство има много седесари вече. Орешарски беше оттам. Камен Костадинов оттам. Йордан Цонев оттам. Даже имам информация от обкръжението на Доган, че се подготвя евентуално да се предложи спасителен пояс на СДС и ДПС става и ръкатоносител, като 1997 година направиха Обединение за национално спасение. С патрон Царя, Луджев стана депутат, Венци Димитров стана депутат, Арлин Антонов стана депутат от ДПС и така нататък. Но се казваше Обединение за национално спасение. И сега в момента да не се окажем в ситуация от мерака на някои, които ръководят СДС днеска, за да не останат извън парламента, реформаторския блок и СДС, Доган да ги покани да направят една парламентарна група в рамката на ДПС с всички стари СДСари и по този начин отново да си припишат едва ли не те са спасили автентичната демократична кауза на България. А костовци и други са унищожили тази кауза, а той е спасител на демократичната кауза. Благодаря ви за този интересен разказ. Действително, читателите на тази книга ще се върнат назад в годините и ще се убедят документално какво се е случвало през всичките тези 27 години и защо стигнахме до тук. Отговорите в Крахът на илюзията, истината за ДПС с автор, нашия гост, господин Осман Октай. Така завършва темите днес. Благодаря ви, че бяхте с нас и тази вечер.